Очи ти моля са мокри. Светло ли правиш? Къде сам идеш на поле? Ела сам, ела. Тъпълка за вас сам. Абе, добре, няма по-висок си от мене. Скачали са кайсите. Абе, нищо ти няма, ме питаш с бутите, казах. Чорапите са мокри. Те ще паднете с това. Майна, Къде? не, майна, с моите камера ще работи. Ти утре си, бе. Аре, ще вълнива. Аре, качва се, аз те държа. Държа те. Всичко на мокри. Ау, гледай. Тоби се. Ще се гледа. Ще мога ли да дойда с вас? Заповядайте. Ще мога ли да дойда? Русев. От коя страна ще намокрите сега и вие? Аз ще путам. Майна, от коя жилетка се избира, аз избирам тая. Или не, оранжевата. Има една автоматична. Добре. Ако може да запалиш... Чай да запалим първо. Ще путам, аз така запалим. Чай да запалим. Най-сетне да запалим. Ток, вода. Дай да свършим мъжката работа. Аз държа това, може да тръгваш. Спираме се. Да, бе, айде, качвай се. Айде от мен да минеш долу с вас. Ама някой. Ей, тръгваш. Кафето ми, Андрей. Стъпва си на палфота. Ей. Тамам, Петър с брата коментираме, че нашата лодка никога сме били толкова мокри, като сме влизали. Знаеш кой очак никога. Аз в живота си съм мокър в този сног. Майте жилетките. Абе, чакай жилетките, чакай. Чакай да оправим тук, че... Ей. Андрей, направо ми намокри. Ели си да снимаш, бе. Дивитито. Не съм го намокрил, бе. Сам жилет, сега той като ме обърне. Я тръгни лекичко, че аз си намокрим. Дай малко навътре. Чакай, бе. Това ли е за мене?